Да, това е музиката. Доста грозен. Значи може да се справя с ще го обучим, ще го поставим. това. Ще стана прекалено силен. Смятам, че се справим с Гошо. Новият човек е доста тонки. Как не да се справим с Гошо? Това е най-големият помяр, който познавам. Накукържил съм се новия човек една близо. Значи, разбираш ли, трябва да го обучим на новите неща, да върти, да сърби за тези ендурарака. Не да се плаши. Значи сега ще те бардем, че изчезнеш. Това, нали, да. Не да се плаши. Добре, какво? Кога има странно? А какво имаш? Родео. Интересно и да идваш. Аз съм интересен човек. Наистина си такъв, но все още ще го се разбра. Ами да ти покажа едно от нещата, които и ти имаш. Това ми е идеята. Има човек, който е много по-силен от всички нас. И трябва да бъде спрян. Затова колкото повече сме, толкова по-добре. Изпратих един от моите хора в специална мисия, за която ще от моите хора също така е загубен в пространството. По-късно ще се върнем при него. Да намеря и да го върна пред да говорим. Готов ли си? Готов съм. Да направиш избора на живота си. Ще се присъединиш ли към нас? Да мисля. Ще ти е нужно. Странно. До зазоряване ще ти кажа. Ти не разбираш ли? Къде си уведе? Да, ти не си решил. Вече ме спокойно. Добре, ако те репортирам на едно място, където ще те намеря по-късно. Не се притеснявай. Добре, разчитам на тебе. Ти се появи. Кой си? Казвам се Гошо. Аз съм човека, който най-добре контролира силите. Мога да те науча да ги използваш много добре. Присъедини се към мен и ще победим. Чувал съм за теб. Славата ти не е много добра в останалите. Или се присъедини към мен, или ще умреш. Гошо, какво направи с моят ученик? Ученик? Това е твой ученик? Той е просто един паляч. Паляк. Който не можа да издържи на моята сила и се изпари. Ще го последваш. Никога. Това да е моята съдба, нито и твоя. Среща го. Не бъди стъхливец и не бягай да се изправиш срещу мен. Мога да контролирам всичко. Защо още не е свършил? Скоро ще се бъде достатъчно хора. Следващия път няма да можеш да играеш с мен. Следващия път ще умреш, моли! Чува си, бе! Повярвам. Ще умреш! Много добре.